Само за един ден от пазарите изчезнаха десетки милиарди долари. Но причината не е война, не е рецесия, не е нова криза. Причината е промяна в настроенията около изкуствения интелект. Нека първо видим какво се случи. В понеделник южнокорейският пазар беше под сериозен натиск, като най-големите спадове бяха от компаниите, свързани с производството на чипове. Виждаме какъв рядък спад и вече официално южнокорейският Коспи е в територията на корекция. Samsung Electronics и Hynix, които са сред най-големите производители на памет за изкуствен интелект, отчетоха значителни спадове, след като инвеститорите започнаха да поставят под въпрос дали AI секторът може да продължи със същото темпо на растеж. Това не означава, че бизнесът на тези компании е слаб. Напротив, търсенето на инфраструктура остава висок. Проблемът е, че след години на силен оптимизъм пазарът започва да изисква повече доказателства за огромните инвестиции в изкуствения интелект и въпроси дали ще доведат до реални приходи и по-високи печалби. Допълнителен натиск идва и от Китай. Развитието на местното производство на чипове и памет създава опасения, че конкуренцията в сектора може да се увеличи, а това да повлияе върху бъдещите маржове на големите производители. В резултат на това, част от пазара започва да намалява експозицията си към компании, които бяха сред най-големите печеливши от AI бума през последните години. Нека разгледаме и NASDAQ. Виждаме какъв агресивен спад има през последните няколко дни, като в момента се намира на доста важно и ключово ниво, като потенциален пробив под нивото някъде около 27 и 600, 27 и 500 би могло да доведе до към 27, 25 и 200 нива, докато при самите компании Nvidia виждаме сериозно движение надолу, като компанията продължава да се движи между 212 и 216 до към 192-195, като в момента нивото около 195-192 ще бъде от особена важност. Съвсем подобно виждаме и при AMD, Advanced Micro Devices. Виждаме агресивен спад, като за момента поне цената задържа нивата около 470, 467-470. Също и при Broadcom виждаме движение в рейндж през последните няколко седмици, така че нивата около 360 до към 410 ще бъдат доста важни за следене. При подобни движения е важно не само да следим новините, и да следим и реакцията на самия пазар. Както виждате, аз използвам TradingView, интеграцията на Skilling, именно за подобни анализи, защото мога да наблюдавам различни пазари на едно място, да сравнявам движенията между отделните компании и да следя ключови технически нива. Тази седмица ще бъде особено важна за технологичния сектор, защото някои от големите компании ще публикуват финансовите си резултати. По-късно през седмицата очакваме отчетите на Microsoft, Meta, ARM Holdings, както и на Apple и Amazon в четвъртък. Тези резултати могат да дадат по-ясна посока дали инвестициите в AI инфраструктурата продължават с текущото темпо и дали компаниите успяват да превърнат този ръст в реални печалби. Ако искате сами да следите компаниите, които обсъдихме днес, можете да разгледате платформата на Skilling чрез линка под видеото. Skilling е регулиран брокер под надзора на SISEC, като клиентите средства са защитени чрез допълнителен механизъм, включително покритие до 1 милион евро. Можете да създадете профил, да разгледате платформата и инструментите, които обсъдихме, под линка отдолу. Дали това е началото на по-голяма корекция или просто здравословно охлаждане след силното представяне на AI секторът? Отговорът може да стане още по-ясен тази седмица след отчетите на големите технологични компании. Ако подобни анализи са ви полезни, абонирайте се за канала ни и ни последвайте в Facebook и Instagram. Ако искате сами да разгледате пазарите, линкът към Skilling е в описанието. Благодаря ви, до следващия път.